А сега ще получим усещане за Истанбулска конвенция и има ли тя почва у нас? Почва има, малинко. Почва има и доста я натуриха тая почва, да ти кажа. Гледай. Авкосон. В края на 2017-та България трябваше да ратифицира Истанбулската конвенция за борба и превенция на насилието над жени. Каймакът народния машкарски шовинизъм се събра, за да я коментира. Там жената, например, може да се опочва от това, че е имала секс с мъжа си, законния си мъж. Което е абсурдно, защото тя се жени за него заради това. А, малинко, женитбата не беше ли и заради много други неща? Любов, доверие, уважение. Явно според някои мъжът трябва само да получава, жената само да дава. Жената, например, може да се опочва от това, че е имала секс с мъжа си, законния си мъж. Което е абсурдно, защото тя се жени за него заради това. Да, кое момиче не мечтае за приказна сватба, след което боса, бременна и до печката. А изведнъж се оказа, че ако тя реши да се оплаче, защото примерно не е била съгласна, той става обвиняем. Е, нали си чухте какво казвате? Ако не, когато не е съгласна, се развежда. Не, я е срам тая жена да се оплаква от мъжа си. Та нали... Тя се жени за него заради това. Бима, обичам та! Традиционния мачизъм. Надува мускули и в сутрешния блок на TV Европа. Българската конституция разпознава и българското СО разпознава брака като съюз доброволен между мъж и жена. Не между мъж и мъж, не между мъж и табуретка. Те някои хора за партиите си се ожениха, пък за една табуретка ли не можело? Българското СО разпознава брака като съюз доброволен между мъж и жена. Не между мъж и мъж, не между мъж и табуретка. Проблемът е, малинко, че в някои двойки не можеш да познаеш кой е човекът и кой табуретката. Божидар Димитров обаче се позова на най-големия мъжки авторитет. Господ Бог е определил. Който има п***а е мъж. Който което бебе има п***а е жена. Което бебе има п***а е жена. А което бебе се роди различно, него какво да го правим, а? Слагаме го в категория табуретка. Гениално! И българското СО разпознава брака като съюз доброволен между мъж и жена. Не между мъж и мъж, не между мъж и табуретка. Ни думай! Малинко! Кажи! Аз вече доста се обърках с тая Истанбулска конвенция, да ти кажеш. Да не се окаже, защото да не се окаже, че отутре на адреналинките трябва да им викаме Лалю, Радо и Дидо. Ме на тех, което и не им каже, верно. Те всички така се объркаха, че за по-лесно решиха въобще да не гласуват. Чиста работа. Чиста работа! Чиста, чиста, колко е чиста, ще види.